Здравейте! Вие сте с телевизионния и интернет магазин Bueno.bg, в който можете да закупите невероятни оферти с огромно намаление. Пазарувайте ефтино, като влезете в нашия сайт www.bueno.bg или се обадите на телефон 0700 42 100. Без да се бавя, веднага ви представям най-новите ни предложения. Урок по езда за 20 лева вместо за 40 лева от клуб за езда Свети Георги. Уроците по езда са без възрастови ограничения. Ездата от край време се слави като запазено развлечение на аристократите. В наши дни обаче вече е достъпно и всеки може да се докосне до изключителното усещане да галопира на гърба на жеребец. Освен това е малко известен факта, че след плуването, ездата е спорта, който развива най-комплексно всички мускулни групи в човешкия организъм. Следващото ни предложение е демонтаж, баланс и монтаж на гуми на лек автомобил, плюс проверка на накладки само за 22,90 вместо за 64,80 от автосервизен център София Бош Кар. Важно е да следите състоянието на гумите на вашия автомобил, защото те са важна предпоставка за поведението на автомобила на пътя. Важно е да съобразявате гумите си с сезонните особености и на време да се снабдявате с подходящи летни или зимни гуми. Правилно подбраните гуми намаляват спирачния път и увеличават маневреността на автомобила. Професионално избелване на зъби за 180 лева вместо за 800 от дентален център Доктор Гайс. При избелването се използва система от ново поколение, която е сертифицирана, клинично тествана и с изключително високо качество. Процедурата е сравнително кратка, около 30-40 минути, след нея вие излизате с блестяща усмивка и никакъв дискомфорт. Избелването няма никакъв отрицателен или деструктивен ефект върху зъбните ви тъкани. Побързайте и направете своя избор. Посетете www.bueno.bg, където ще намерите и други примамливи оферти за вас и вашите близки на цени многократно по-ниски от стандартните. Аз отивам в Bueno.bg. Заповядайте и вие!